И аз сега днес във Фейсбук получавах сега от сини фенове, нали, добре, че не доведох децата си и жените си, Рома, да играят на терена. Нали, не знам, тук видях Педро, други си. Левски, като биха Лацио в Рим, радваха ли се сините? Радваха се. Ами, горе-долу идентично. Чакайте, аз друго не мога. Момент, искам да кажа нещо. Първо искам да ви поздравя за хубавата победа. Тя беше напълно заслужена. Второ, абсолютно съм на мнение, че няма никакво значение с какъв отбор са дошли Рома и какви са играли. Това си е проблем, нека да свърша. Като погледнеш след 5 години, примерно, като види някой резултат, ще кажа, бре, Рома са паднали 3 на 1 от ЦСКА София. Прекрасно. Само не мога да разбера, защо въртите случаите само с Левски се занимават. Левски. Ама Левски, питал ли ги някой с Лацио? Ама какви сравнения ще правиш, Левски? Остави бе, Левски, в момента е на 12-то място там. Добре, Боре, отговарям на... 72 години сам Левски и ЦСКА се сравняват по всеки един показател. Ама няма причина. Ако тебе това те изненадва... В момента ще сравняваш ЦСКА... Аз отговарям на голяма част от зрителите, които съм сигурен, че... Чакайте. Неглижират постигнатото от ЦСКА. Ако искате, може да се сравните в момента с само Слудогорец, защото това е другия български участник, който се издържи жестоко. Какво с Левски? Защо сяпа Левски с къв състав с Лацио играли? Сега това не се връщаме. Ти не ме разбираш. Аз напротив, разбира. Пак ще кажа нещо друго. Рома, когато ви би преди 10 години, то когато би ОНЕЦ се каже, с 3 на 0 на Васил Левски, Рома памеше с резервите, пък спечели. Така е. Разликата е голяма, да. Това е нещо много важно. Рома беше тогава с резервите и спечели. Аз казвам, че според мен няма никакво значение. Победата си е победа. Говорете за ЦСКА, не бъркайте Левски. Какъв европейски турнир? Боре, никой няма да говори за Левски. В момента няма да говоря за братя Цоневи и за Мартин Райнов. Ама ти тръгна да обясняваш какво ще писа. Говоря по принцип. Защо се получава този ефект? Защо? Защото цялостно сме свалили критериите. Било то национален отбор, било то клубен футбол, национален отбор, ми ние след звездното поколение фанаме, биеме два матча Уелс. Дори не обръщаме внимание, ние сега ако биеме Уелс, ще направим извънредно предаване. Същото и с клубния футбол. Ето, споменам двете победи на Левски, които бяха завършващи по същия идентичен начин с Лацио и Спортинг. Те бяха 2-3 години след един от най-добрите отбори в цялата история на Левски. Тогава за сините фенове, те преди 4 години бяха четвъртфиналисти в УЕФА. Едно чудесно постижение. Бяха влезли в тук. Левски, бе, разправяйте се за вчера. Говорим за българския футбол като цяло, който смъква нивото и респективно нашите критерии се смъква. Като видиш шампиона, как ти се представя в групата? От 10 години никой друг отбор, освен шампиона, който пък наистина постигна за тези 10 години сравнително добри резултати. Много добри даже. Никой друг отбор, да, добри резултати, но те донесоха радост на все пак една малко по-стеснена публика, по-малка фенска маса. Така е. Сега ЦСКА има възможност за пръв път от 10 години някакъв друг отбор извън Лудогорец прави нещо. Ето, прави едно прилично представяне, 5 точки, голове. Прилично представяне беше още с Базел. Статист 20 нещо така. 10, ще кажа, ще говорим. 10 мача, защото ние, имаше едно вторачване в това, че ЦСКА нямал гол там. Втори, трети, четвърти. Не, ЦСКА, значи головете си ги броя в цялото евроучастие. Значи аз ти ЦСКА казах, защо беше вторачването лично от мене. Така е. Какво като не си вкарал гол? Не, може да оцените. Лудогорец пък, като са вкарали 6-7 гол, кое е по-добре да си вкарал 7 гол с 0 точки? Че ние нито веднъж не сме споменали тук, че ЦСКА София не е вкарал гол. Първо, не е толкова страшно и лошо, че непрекъснато сравняваме левскари и ЦСКари. Това пък държи футбола жив, защото двата отбора са толкова зле от 10 години, че ако го няма и това, те ще са зле при доминацията на Лудогорец. Стига да няма излишна злоба, агресия в и в Фейсбук и на листа. Ясно, че като свърши мач на Левски, ако Левски е бил, намери Борето на Герена, вика, тая ги вима уния двамата, сега какво ще говорят. Като на армията си тренете, вика, тая ги вима уния двамата, какво ще говорят. Това е част от фолклора, това е нормално. Вчера първите мнения във Фейсбук страниците, когато нашия редактор Божидар Русев пускаше материалите на ЦСКА, бяха Томето и Борето, режете си вените сега. Не си режеме вените, нормално. Какво си мислим и какво виждаме? Един въпрос тук, ние казваме, когато сме откровени с вас. За мен най-важното е, че хрумна ми едно сравнение, затова не го забравя. Аз не съм казартен тип, но на рулетка, като се пусне, поне в филмите съм виждал рулетка на живо, като малък имах една детска играчка. ЦСКА 10 години там колко мъчи да оцели и отбор. Тоя път топчето падна там в квадрачето, където ЦСКА направи отбор. Това е печелището квадрачче на ЦСКА. Виждаш, че има и добри футболисти, за които каза Явор, и говориме от... И добър треньор. И тоя път има и добър треньор.
И сега е много, много, много... Да не забравяме предишният треньор, който даде своя дан за... Абсолютно. Аз продължавам да твърда, че Стаме Белчев има огромна заслуга и прави чест на Бруно Акрапович, вчера след мача, като го питаха, той подчертава, можеше да се направи интересен да каже, имаше въпрос, бе, ако бехте ви от първия кръг, щехте ли да се класира. Човек каза, не, там си беше Стаме Белчев. Стаме Белчев направи мача в база. Това не бива се забрави. Това мач за мен е дори до този момент най-стойностният, защото там съперника, именит съперник, със всички сили искаше да продължи. Няма резерви, няма жените, децата и така нататък. Така че ЦСКА, топчето е паднало в печелившото квадратче на рулетката. И ако сега не вземе от този джакпот да направи един добър капитал, ще сбърка жестоко и трябва много да внимава с политиката в следващите месеци изключително. Всяка стъпка трябва да се прецизира, защото изпуснали. Рулетката тръгва и пак следват години, в които залагаш на червено, на черно и обратно. Това е ключовия момент, който искам да кажа. На 100% с Томислав. Иначе... Много е важно. Ще се прояви сол, ще се прояви босато. Ще се надградили, ще се вземили. Това ли са футболи? Само те ли се обиграват? Защото отгоре с 10 години, ама 10 години Марселиньо, Моци, Вандерсон, Кафу, Мафу, те си играят. Има оферта за това. Довиждане. Има оферта за ония. Довиждане. Ето ги, като ги разпродаваха, какво стана? Гледайте допълнително видео съдържание от Предбанята онлайн, само на сайта maxsport.life.